Sometimes fusion, sometimes confusion. То американец е. Така, дойде ред да направим и картофеното пюре. За това ще отделим малко картофи в отделен съд за килата. Защото картофеното пюре без масло и ляво. Не картофено пюре, баво. Картофеното малко за толкова много хора. Да. Повече от двама човека, виждате ли какво става? Картофите са гарнитура, а е много важно как се презентираш своето ястие, така че не се притеснявай. Колко толкова. А който ял. Леля ми се обади специално и казва: как мислиш ти да правиш картофеното пюре? И аз казвам и пасатора. Никакъв случай. Шеф Манчев е забранил пасатор за картофено пюре, защото става налепило. Точно така, Леля си добре е научила какво съм казал. И затова ще го намачка. Точно така, после се целта, може да няма никакви. Мачкай! Мачки, искате ли да пробвате? Начинавам правя моята салата, свежа салата с ягоди, кози сирене и кедрови ядки. Страхотна идея с цялата салата, сезонен, браво, аз също много обичам така. Между другото, когато направиш едно седмица първи път, What's that? който е описан... Gamer. Значи второ ястие е репетирано. Ето така, слагам отгоре кедрови ядки. Ето тук на килата му слагам, той няма да има кози сирене, надявам се поне кедрови ядки да обича. Това е задължително да не знам, но просто опитам да си кажа мнението върху тези формати, как гастрономски, като съм лечен, просто да взема хапчица хляб и да цопна в тази кемапа, да опитам да кажа страхотен сос за тази кемапа. Моят десерт е тирамису, което ще бъде покрито с фресни ягоди, кафамента и какао. Аз съм го приготвила в предната вечер, защото минимум 24 часа е хубаво то да предстои. За първи път правя тирамису. Да, съм удовлетворена, че за първи път се случва да трябва да прави цяло меню с основно предястие, десерт, цялостно изготвяне на меню. Сигурно за първи път се налага да прави то на мен. Как да правя е подяване? Ще подавам ръка, беби. Давай. Той се добре няма. Преди твоите жета, аз ще да знаете къде да се първа там. Чула съм шапата на снимка прямо. Моля да не ме бушамира След това прекрасна риба, поздравление. Следващия път само салатата е прави малко преди да този рецепт. Иначе всичко друго ти беше перфектно. Поздравление. Салатата изглежда супер. Тази салата на мен е любимата за този сезон. За първи път я правим. Не обичам да я хапвам, но това е свежа салата с ягоди, кози сирене запечено, кедрови ядки и балсамова редукция. А при тебе сиренето... I know, I want to die. Да. Много за салатата, защото беше супер готин миксиране на ягодките с панака, както и с балсамик по редукцията. Сладичка, така неочаквана, наистина много опасна. Много хубава салата. И на външен вид, горе-долу неща да изглеждат много добре. Супер салата. Аз не знам, обичам си така кози сирене, ягоди. Е, супер. И то нещо много приятно, разтопено, запечено, карамелизирано. Очаквах, че ще се представи по-добре, отколкото тя си мислеше, но честно казвам, очаквах толкова добре да се представи. Имам много смисъл. Вижте трябва. Отнесе си добре салатата, защото след това не е ясно. Какво ще е?
Определено аз не си я представих като така добра домакиня, кулинарка. Определено почнахте да обръщате палачинката. Ние сме раздадени плодовете изнесат се под пратката в пазара, пък останалите неща в голям магазин, рибата си от специален рибен магазин. Значи вече се изгадим на риба. Ами мама ти вчера каза, че ядеш един път на високота година. Добре. Най-ясно е по-спитивен, защото там не е информация. Тази седмица за тебе 4 дни ще е високота. Не става за да те просто внимавам какво винаги може, след хората са казали, от всичко смяха и по-малко. Дали съм ял пица в Италия в Нью Йорк? Да, и аз. Аз съм така съвсем от бързите храни и израснал съм в 90-та, когато пуснаха хамбургерите и пицата беше супер много на фона на баничките и бялите. Първата ни група с Мишо Шамара, която направихме преди гумени глави, казваше хамбургер е едно точно ранния посткомунизъм. Ти да си участваш ли в гумени глави, когато дадохте презентация от съвестта? Ами аз трябва да се последва. Любимата ми българска разпреда. Аз не искам това. Защото не спомня за мити. Добре, готови. Ти си толкова космата. Виж тази горепалата. Това, не ме спирай. Мисля, че си криво гледа.